Здравейте, приятели! Имам огромното удоволствие да ви зарадвам с новите два авторски продукта и първия в професионалната серия на Ахерб, а именно дневната и нощна мултивитаминни формули ProVitaM и ProVitPM. През годините сами аз и на моите клиенти съм предписал всички важни витамини и микроелементи по-отделно, тъй като една комбинирана формула не е имала необходимата работеща концентрация на всеки един от тези важни елементи и възможността те да бъдат обособени на различни два приема. Тези два продукта не са просто маркетингов етикет, а съдържание на всяка една съставка в максимална концентрация, работеща доза и най-вече в най-качествената усвоима и бионалична форма на всеки един витамин и всеки минерал. Тези витамини са предназначени както за мъже, така и за жени и са подходящи за професионални атлети от всеки един спорт. През любителски трениращи до абсолютно нетрениращи, но активни хора, за да посрещне техните нужди и обезпечи тяхното възстановяване и правилно функциониране на организма. Дневната формула ProVitaM подпомага вашето оптимално здраве, имунната ви система, енергийните нива, вашия фокус, концентрация, работоспособност, перформанса е в залата, здравето на костите, както и баланса на стомашно-черевната среда. Съдържа абсолютно всички важни витамини в големи концентрации. Витамин А, целият Б комплекс, витамин С комплементиран от екстракто шипка, изключително важният витамин Д, но и в комбинация с витамин К2, МК7, който има множество ползи, но няма да намерите в много формули. Цинк, както и 25 милиарда пробиотици от 4 различни щама. Приема се 3 капсули сутрин с закуска. Нощната формула ProVitPM е насочена към възстановяването и неговата най-важна част – постигането на спокоен и дълбок сън. Също така, тази формула подпомага отново имунната система, естествения биоритъм, справянето с ефектите от ежедневния стрес и регулиране нивата на кортизол. Съдържа най-усвоимата бионалична форма на магнезий, бисглицинат. Това е единствената формула, която работи за отпускането на мускулатурата и постигането на качествен сън. Комплементирана от цинк бисглицинат, витамин Д, биотин, B6, фолиева киселина и комплекса за справяне с стреса и постигане на спокоен сън. Инозитол, валериан, триптофан и тианин. Във формулата има добавен и фосфадилстерин, който е използван успешно в практиката си за регулиране и сваляне нивата на кортизол при много мои клиенти. Това ще намерите в много малко формули. Приема се 3 капсули вече в 30 минути преди лягане. Може да закупите по-отделно тези два продукта на изключително достъпна цена, а препоръчвам да го направите в комбинация, така цената ще излезе изключително по-изгодна, само единствено на нашия сайт iHerb.net. Използвам случая да благодаря на екипа от огромни професионалисти, застанал зад реализирането на тази формула, както и на вас за доверието. И разбира се да ви пожелая все по-голяма осъзнатост и култура по опазване и подобряване на вашето здраве и разбира